Може да си купите игри, гейминг периферия, книги, мърч, пъзели и каквото още се сетите от OZONE.BG с моите нови промокодове Class 4 за 5% и Class 4 PC за 3% от техника и компютри. Благодаря ви, така подкрепяте канала. Здравейте, приятели, аз съм Слави, вие сте с Brawl Stars и днес дойде най-големия момент от 2-3 месеца насам. Не е нещо особено като времеви период, но днес, приятели, ще отваряме най-после кучето. Colonel Ruffs, така наречения. Сега, много от вас със сигурност вече го имат и го разцъкват. Долу, в коментарите, пишете, става ли за нещо или е супер слаб. Очаквам вашето мнение, защото аз още не съм го изпробвал. Днес ще го отворим и ще направя първите си игри с него. Така, преди да започна обаче, искам само да ви напомня, че най-вдясно има едно Enter Code, където може да напишете The Clashers. Така ме подкрепяте и когато си купувате нещо от шопа, помагате много на канала ми и да организирам раздаванията. Едно от тях мина съвсем скоро, надявам се следващото да го организираме също скоро. Та, скъпи приятели, Brawl Stars, как ви се струва? Добре ли е играта или леко пак почна нещо да затива надолу? Аз не съм цъкал отдавна, даже последния уикенд играх усилено да си привърша малко квестове, за да мога да стигна до 30-то ниво. Та, днес какво ще правим? Първо, взимаме кучето. Кръщавам го домашния ми любимец. Защото Colonel Ruffs е много гадно. Или само Ruffs. Ай, Ruffs само. Няма да го казваме цялото. След което отваряме предишния сезон няколко стотин неща. В опит... 31 кутии съм събрал. В опит да го макснем. Почти е сигурно, че ще го макснем. Не казвайте на никой. Абсолютна тайна. Както и да е. Така, давайте да се схващам за работа. Стига съм дрънкал. Отиваме на 30-то ниво. И бум! Това е новия хроматичен бролер. Отново имам всички бролери. Нещо, което не се бе случвало от 2-3 месеца насам. Да ви кажа честно, ще има много скоро нов апдейт. Да знаете, да сте си подготвени. Оп, тук веднага изкочи 210. Няма ти дам 39 джема. Първо, защото нямам 39 джема. Второ, защото няма ти ги дам. Така, ако прави това логика. Отиваме за голям анбоксинг в предишния сезон. Скъпи приятели, сега стискаме палци. Залаганията долу в коментарите. Ще се максне ли само от предишния сезон кутиите кучето или не? И преди да започна, праските по един мощен лайк в подкрепа, бе хора. Какво е това чудо? Давайте така само един клик и бум, помагате много. Така, ай стига дрънка. Много се раздрънквам. Така, първата кутийки. 200 ще вземем. Мегабокс. Предполагам 50, 329 и 50 и нещо. 149, толкова ли много даваха мегабоксовете? Отдавна съм отварял, очевидно. Имаме пинчета, които никой не използва, поне аз да е, не знам за вас. Така, отново бонус айтемс. Между другото, може би... чакайте, че тук трябва да спра аз до Not Disturb, че ще ме спукат сега, както вече съм на линия. Трябва да видя дали имам всички пуснати до момента стар пауъри, гаджети, оп, още 100, да, ще отидат при кучето, няма къде другаде да отидат и да искаш. Оп, още един мегабокс, 150 точки, 150 точки, даваме ли 150 точки, 224 точки първи път, това е като на търговете. Така, още 76, уху! Ще позахлебим с 10 джема и ставам с 18 джема. Уау. Изпуках си всичко за това. За новия Brawl Pass. Между другото, стартираме на 8 джема. Помнете го този епизод. Стартираме на 8 джема. Има около, веднага ви казвам, колко дни? 50 дни до следващия сезон. Означава ли, че ще можем да съберем 170 джема само от Brawl Pass-овете, които не съм отворил? За следващият сезон, който ще излезне. Дали става? Сега ще го пробваме това нещо. Помнете, с 8 джема съм започнал. Тоест целта е да съберем още 162. Така, до тук никакви джемове няма. Тък му го казах и започнаха да спират да се падат джемовете. Така, тук съм взел някакви 200 точки сигурно да апгрейдна някой Бейрън или някой от другите герои. Сега отварям тук. Продължаваме New Pin. Между другото, трябва да спечелим стар пауъра на Colonel Ruffs. Хайде да го апгрейднем. Да видим до кой левел ще стигнем. Сега най-горе ли ще си? Естествено, че сте си някъде, където никой не очаква. Просто защото ги подрежда както им дойде. Или аз постоянно ги променям и не мога да им хвана логиката. Така. Аре, кой левел бе? 5-ти, 6-ти, 7-ми, 8-ми. Добре. Сега вече може и гаджета да се печели.
Продължаваме да си отваряме ние кутиите от предишния сезон. Вижте, от сегашния нищо не съм отварял. Връщаме се, биг боксче. Така че сега може... О, ето го! А! Unfriendly bushes. Това са те, където всичките храсти в играта ще бъдат отровни за противниците и ще прави по 100 демидж за 3 секунди. 30 секунди, представете ли какъв кеф? 3 секунди. Така, не сме капо. Имаме си и един гаджет. Няма да им даваме 1000, защото е доста ефтин, между другото, гаджета да се купи. А, записвам. Сега, ако не записвам, ти казвам. Окей, всичко се записвам. Това е стреса, като ние ютуберите, когато пуснем... Оп, 20 джема! Продължаваме целта си към 180. Като пуснем да играеме и забравим да записваме, ни става много тъпо, честно ви казвам. Правил съм го, няма да ви лъжа. Items remaining? Какво ли може да е това? Опа! Ето го и гаджета на нашия приятел Ръвс. Така, кученцето изстрелва 3 sandbags, такива... чували с пясък, за да се прикрие. Всеки от тях има по 2000 health. Е, това е много яко, е. Това не го знаех, между другото. Съвсем сериозно. Чек, цяло, аз макснах ли го? О, очевидно съм го макснал. Ми дайте да ходим да го пуснем, бе. Значи ще имаме... Ой, добре, да, ще го избера така или иначе, но хайде да го апгрейднем. Вече е абсолютен макс и чакаме само неговия Star Power, който е Supply дропа с 1000 damage и оставя едно като те power-up-четата, където имаме. Обаче аз ще продължавам да отварям предния сезон, искам да го отворя целия, за да... Okay. За да ни се падне и неговия Star Power, така че хора, стискаме пауза сега за Star Power-а. Добре, имам един въпрос към играчите, които са по-напреднали от мен, защото има хиляди такива играчи. Какво правите с всичките си пари? 25 000 им. Купил съм си почти всичко от шопа. Нищо няма освен за джемове. Гледайте какво става. Събирам си те 36 000 горе, където са старпойнтовете, за нещо по-ексклюзивно, ама... Нищо няма, бе, хора. Какво става с тази игра? Ето още 500 в сметката. 5... това как ми се иска да го запазвам, а не, ще вземем един биг бокс, защото искаме Star Power. Е, пък и другия не съм го отварял изобщо. Така, колко мегабокса ще трябва да отворим, за да ни се падне Star Power-а? Оп, още 500, още един мегабокс. Оп! Е, бонус items remaining. Нищо. Така, King Lu. Къв си зъл. Храст. Лу. Така, още пинчета. И сега започваме мега... Сега ще отваряме бързичко. Директно върху това пукъм. Items. Като наблюдавам да не изкоча някое червено. Нали, внимателно. 31 кутии. Отваряме. Отваряме. Следващия броп аз няма да го отварям, да знаете. Дори да не се падне това. Е, играта бъгна. А, добре. Оп! Тихо. Сега. Праскайте по един много силен лайк, ако все още не сте. Защото, може би... Ето го, и Star Power имаме. Така, сега обаче съм пред дилема. И я ви казвам директно. Имам 16 години... години. 16 кутии от този предния Brawl Pass. Да ги отворя ли сега или да изчакам за последващия да си ги имам? Не знам в играта как стоят нещата с предишни сезони, по-предишни всъщност, защото винаги съм ги отварял. А сега като излезне новия, той ще стане по-предишен, текущия ще стане предишен, така че пишете ми долу да си ги пазали или не. Айде да опростим нещата. Така, сега, скъпи приятели, скачаме в боя с абсолютно напомпан див звяр Colonel Ruffs, кученцето. Моя домашен любимец. Ще го тествам с... Какво да го тествам? Аз винаги с шоудаунче разцъквам, така че стартираме с едно шоудаунче. Хубавото е, че ми е на 0 купи. Тоест ще се паднат абсолютни нубове, в които аз мога да се съсредоточа върху нещата. Да видя за какво става въпрос. Така, ето ги двата. Така, той е имюнът. Той е... Колко време му давате да оцелее? Така. Сега, искам да му видя малко механиката. Увеличават ли се изстрелите? Не! Вижте колко са къси след като се... не е като Рико да се увеличават с всеки удар в стена. Не отваряте кутиите от трите първи удара, което е не е много приятно. Оп, тук.
Иначе рейнджа му е добър. Определено рейнджа му е добър. Оп, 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 оп. О, това ми хареса. И той се рейджва някакъв такъв. Звяр. Сендбеговете мога да се крие в тях. Тука. Ей, той ще му убие и не можа да си взема пауъръпчето. Ама аз не видях, че тая 6 или кой левел беше. Ехе, на третата позиция 7. Добре, за първа игра бива. 15 игри трябва да спечеля с кучето. И колко щеше да ми даде? 1000 ли видях? Май доста рядко се получават такива ивенти с по 1000. Или аз се обърках нещо. Така, 3 удара, 1400. Слабо е. Значи 4-5 удара трябва, за да вземете една кутия, което аз не обичам. Аз обичам от 3-те удара да пада. Сега вече са 4 ударите. Така. Продължаваме напред. Отивам да видя някъде някоя кутийка, ако е за... изпуснал някой тук. Кой е? Оп! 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 Къде... А, къде отида, бе? Хуч, тая изобщо не знае къде е горе, къде е долу, защото се ще да ме убило. Така. Тук мога ли да ги избием всичките? И да си взема аз. Къде е сега този проклетник последния? Чакай да сега взривим тази кутия. Пак не може да си взема пауъра по, защото съм силен. Добре. Колко игри сега? Чакайте да видя квестовете. 15 игри, 1000 точки ще даде. Добре, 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 доволен съм. Тоест ще си отворим целият този Brawl Pass. За напред и ще си го пазим за следващите бролери, които имаме. Перфекция, просто перфекция. Те колко са 70 нива. И бонус кутиите и това е. Окей. Колко от вас всъщност имат Brawl Pass са си го купили за 170 джема? Я да преценим. Аз също... През това време ще си покрия някой друг квест с Colonel Ruffs. Абе, стига съм му казал това Colonel Ruffs, защото е много дълго. Кучето. Кучето. Знаете ли породата на това куче? Какво аз ще ви я кажа? Много е специална. Това е Коферман. Даже може така да кръсти и видео тъмнела. Коферманът. Това е като Доберман, ама не баш. Те е където, нали, по кофите ходят. Те ги почупихме. Гей, сега знам. Колко време отнема, докато падне метеор? Не е много бавно, добре е. Бързо замете тъто! Оп, айде следващия. Айде да бутнеме стенички тук. Още едно. Взимаме, напомпваме се. Ама къде го изписва колко сме напомпани? Никъде май. Пускам още едно. Бам. Май само по един път. Повече не се напомпва или се рейнджват. Рейнджват са някакви такива. Е, то се върна. Не, няма промяна след първото майча. Или аз нещо се бъркам. Добре, тук изи пизи стана тая победа. Добре бе, не. Хубаво, много бързо му пътуват стрелите, което ми харесва, да ви кажа честно. Доста добре. Така. Тук какво имаме? Win 3 games, win 15 games. С кучето бързо ще ги направим в началото още те квестчета. Я да видим някой друго квестче, интересно дали имам. Snake Prayer, искате ли да пробваме? Това е най-гадната карта. В смисъл, гадна и яка същевременно. Сигурен съм, че ще се съгласите с мен, че между двете. Хем малко нервира, хем обаче голям купон да се играе. Така. Оп, ето го. Първият, който ще умре. Тук има някъде 8-бит. О, това бързо го пукнахме. Усещах, че някой се крие там. Вижте колко бързо стреля. Това много ми харесва. Стрелбата му е феноменално бърза. Охо, тук двама даже ги напомпи. И трите му изстрела са някакви... А, добре де.
Това бъклия, вижте, че пътуват повече, отколкото го дава. Бъклия е това сега, гледайте. Стрелям, те отиват, се отблъскат по 15 пъти. Бум! Мале, той е 8-бит. Че тук един се скрил. Вижте колко бързо изстрела, браво. Не, определено може би Кофермана ще стане мой любим герой. В мой стил е, има що годе добър хелт. Сега, аре, верно, играя срещу много слаби. Наистина е така, няма какво да се лъжим. Обаче пък и абилититата му, и това всичко е в мой стил, бърсе. Не е някакъв бъвняр. Те направо ги попеляхме, милите. Хейтбит горкия се го нацелвам. Сигурно ма много гадно. 45 точки. Направо ги... Щупихме. Тук ми е интересно колко съм убил. Няма да даде, защото сега само ще изпълни квест с две. Така, аз продължавам да си минавам по квестовете за в тестовете си на Colonel Ruffs. Какво имаме още да правим? Сега тук са други герои. Джем граб имаме, ама е това също ми е интересно. Хайде да направим един Super City Rampage с нашия приятел. Какво пък мога да станат работа? Особено па на първо ниво. Няма шанс да не станат нещата. Така, ай отиваме да напомпим голямата Годзила. Добре де, ама... Айде малко да живнете, защото двамата едва ли ще успеем. Така, значи 4200 му е здравето на Colonel Ruffs. Сега като му изпомпа един метеор, като взема това, става 4900, окей. Аре нашата, пусни някой хил, бе! Кака! Кака пам! Ей, виж къде! А, удари го, yes! Тъпо го пуснах. Така, ето пусна най-накрая един хил. Той прави по 800 демидж, я да пробвам нещо. Танк. Е, добре, защо мен? Що не е детея? Ча я скокна малко да си почина. Горе. Да хилна. Стой там да мълта от цел. Ехе, и двамата умрях. Хуче един се върна. Годзила. Годзилата скочи. Не, тук е лесно. Тук е изи. Бум. Айде готово. Добре, за тези нива по-скоро не е то е. Те са си за пам, колд, всички така да стрелят 8-бит. Аз обаче продължавам да си трупам квещата. Окей. Ми, хора, какво да ви кажа сега? Малко съм играл с него, искам да го тествам срещу по-силни играчи, което означава, че трябва да дигна поне 5-600 купи. Но определено допада ми за момента. Не знам вие какво мислите за кучето. Споделете ми долу какви са вашите настроения спрямо него. Но аз лично смятам, че е окей. Даже доста окей. Мисли го, че е по-зле, признавам си. Обаче се оказа окей. Та, това е, скъпи приятели, за днешния епизод. Отивайте да съпортвате с Supporter Creator тага тук. Да Clashes може и Fortnite може, където и играете. Също така не забравяйте да правите по един мощен пръц нагоре на този епизод. Да не се караме, окей? И да се абонирате за канала и то с камбанка. Благодаря, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи.